Как да си настроим мелачката за кафе? Днес ще използваме 18 грама кафе, като ще извлечем 40 грама еспресо за около 25 секунди. Но за да постигнем каквато и да било рецепта, първо трябва да знаем как да си настроим мелачката. В случая приготвихме еспресо от 47 грама за 8 секунди. Това е твърде бърза екстракция. За да я подобрим и да влезем в 25 секунди приготвяне на еспресо, трябва да направим промяна при смилане, т.е. трябва да смеляме по-ситно. Може би забелязахте как когато настройвах към по-ситно, оставих мелачката да меля. Това е необходимо, за да не блокират ножчетата. Когато местим мелачката към по-ситно, е добре мелачката да работи, да меля едновременно, за да може да приближаваме ножчетата и да правим по-ситно смилане. След корекцията, която направихме в ситността на смилане, постигнахме желаната рецепта 40 грама в чашката за 28 секунди. И това е една добра рецепта за еспресо.